И здравейте, хора! Днеска ще играя в Brookhaven като ученичка как оди на училище и си прекарва деня. Хубаво гледане! През нощта. Колко часа? Майко ще закъснее за училище, трябва да се преоблека. Добре, сега трябва да се направя грима. Добре, направих го, сега нека да си турвам раницата и да тръгвам. Добре, време е да тръгвам вече, че ще да се закъсне. Ще хода пеша близко от училището. Така, нека сега да отида да бързо до туалетната, за да си разреша косата, че не можах. Така, я да видим програмата, какво имаме сега. В първия час английски. Супер! Нека да връча, вече ми е писнал това. Добро утро, госпожо. Какво имаме днеска? Не. Как ще имаме тест? Нали вчера правихме? Добре. Чакай да го взема, че ми е писнал. На задача 3. Добре, просто ще написа разен отговор. Най-накрая съм готова с този тест, бе. Довиждане, госпожо. Сега какво трябва да имаме? Физическо, супер. Добро утро, господине. Днеска какво ще играем? Баскетбол. Аз не мога да играя. Как ще се науча? Кой ще ми помогне? Добре, ще се уча. Чакай сега да ви даде с тия топки. Писна ми наистина вече. Не знам дали... не мога, господине, видиш ли, не мога. Дори не вкарвам. Ще дойда по-близко. Не видиш ли? Не мога. Удръмне ми се такова. Видя ли? И ме караш мене. За първи път, бе. Пак. Свърши ли вече това физическо? Най-после. Я видим сега какво има. Не. Сега има география. Добро утро, господине. Какво ще правим днеска? Сайенс ли? Добре, бе. Сега какво трябва да направя? Да сипа бялото в червеното. Добре. Хора, малък трейлър. Представете си, че се насипвам бялото в червеното. Добре, сипал го сега. Сега червеното в лилавото. Добре. Готово. И какво стана? Добре, четворка като четворка. Добре. И за какво път четворка? За каквото ти... Защото ти ми казваш. Аз те питам и ти ми отговаряш. Добре, бе, четворка. Айде, чао. Най-после вече да си тръгвам. Да, колко е часа? Вито 2 часа. Ми тръгвам си в добър момент. Най-после се прибрах. Така, нека да сваля тази раница, че ми писва.
Свалих и си преобракох в пижамата ми. Майко, така те режи тази раница, че не можах да издържам така. Време да си приготвя нещо, защото съм гладна. Ох, направих си. Майко, сега ще се наям. Умирах от глад днеска. Хора, представете си, че сега тя еде. Ох, преядох. Може би малко ще поседа да погледам. Да се разходили, ама трябва да се провлеча. Добре, обляко се, нека да върна. Сега ще върна с колелото, че ми е по-лесно вече. Не искам вече да ходя. Заболявам днеска краката. И без това съм се наранила. Тъй, ще отида до магазина да си купа нещо за пиене. Сега ще си купа нещо. Мъфини. Еш, и те с боровинка вземам. Око, обичам, си вземам. Не искам. Ето. Си взема зелена ябълка. Дорито си взема двата вида. Мисля, че е това. Хайде на каста. Така, колко е? 26 лева на. Благодаря. Чао, чао. Сега ще си върна и направо ще поседа малко и почата с някой, който да е. Магазинът беше близко. Поседа малко. Така, хора, това беше от мен. Чао, чао! И не забравяй да се абонираш.